92-3 ще стане. Две-три статии, които бегло споменават селото като портал към мистичните родове. Може би се прави. Той имаше една единствена снимка на това село. Ето там е. Ето да. Други снимки няма. И тук май все още едната къща не е толкова сиротена, тая най-дясно. Някои, от които са познати и се посещат. Ето имаше много коментари. Това. Аз това го виждам вече след като сме го записали. Да. Не се виждаше повече. Това е една от скалите на Тракийското светилище и има като нокът, сега ще ви го кажа да го забележите и вие, но реално тези трите, където ги виждате, са ниши. Дялканите подсвени, ние ходихме да ги видим долу под подножието и не знам, явно през кафе са пуснали такъв черен седимент и става още по-брутално. Да, отгоре изглежда